Какво са парите за мен? На мен ми стига тая награда. Един ден пред нашата фасада да спират хора, чужденци, да си купуват билети, за да разглеждат нашата кооперация. Да питат, каква е тая дограма? Оплътнете нещата. Weiss Profil. Какво са парите за мен? На мен не стига тая награда. Един ден пред нашата фасада да спират хора, чужденци, да си купуват билети, за да разглеждат нашата кооперация. Да питат, каква е тая дограма? Оплътнете нещата. Weiss Profil. Той фор сяв датшен е ден дълзбук. Ама да го дяте яв как? Да си път. Ви стара буква душата жил, за да зихне ли да обукса. Ви сне джуш. Рох на рипса. Да са в душан дреп на едния. Да дарен га наят да ги синя мен. Няма за тига пъсъл. Той фор сяв датшен е ден дълзбук. Не стара букна душа от лъжа, за да мазих не летна от букса. Истина душа. Ох, на липса. Ага са в душа на дръпна дни. Ага на мая да ви синя. Не мазих ни да пусна. Какво са парите за мен? На мен не стига тая награда. Един ден пред нашата фасада да спират хора, чужденци, да си купуват билети, за да разглеждат нашата кооперация, да питат каква е тази дограма. Оплътнете нещата. Weiss Profil. Какво са парите за мен? На мен не стига тая награда. Един ден пред нашата фасада да спират хора, чужденци, да си купуват билети, за да разглеждат нашата кооперация. Да питам, каква е тази дограма? Оплътнете нещата. Weiss Profil. Какво са парите за мен? Не ми стига тая награда. Един ден по нашата фасада да спират хора, чужденци, да си купуват билети, за да разглеждат нашата кооперация. Какво са парите за мен? На мен не стига тая награда. Един ден пред нашата фасада да спират хора, чужденци, да си купуват билети, за да разглеждат нашата кооперация. Да питат, каква е тая дограма? Оплътнете нещата. Weiss Profil. Какво са парите за мен? На мен не стига тая награда. Един ден пред нашата фасада. Хора, чужденци, да си купуват билети, за да разглеждат нашата кооперация. Да питат, каква е тая дограма? Оплътнете нещата. Weiss Profil. Какво са парите за мен? На мен не стига тая награда. Един ден пред нашата фасада да спират хора, чужденци, да си купуват билети, за да разглеждат нашата кооперация. Да питам, каква е тая дограма? Оплътнете нещата. Weiss Profil. Какво са парите за мен? На мен не стига тая награда. Един ден пред нашата фасада да спират хора, чужденци, да си купуват билети, за да разглеждат нашата кооперация. Да питат, каква е тая дограма? Оплътнете нещата. Weiss Profil. Какво са парите за мен? На мен не стига тая награда. Един ден пред нашата фасада да спират хора, чужденци, да си купуват билети, за да разглеждат нашата кооперация. Да питат, каква е тая дограма? Оплътнете нещата. Weiss Profil.
Какво са парите за мен? На мен ми стига тая награда. Един ден пред нашата фасада да спират хора, чужденци, да си купуват билети, за да разглеждат нашата кооперация. Да питам, каква е тая дограма? Уплътнете нещата, Weiss Profil. Before сям начин е ден дълбо. Какво са парите за мен? На мен не стига тая награда. Един ден пред нашата фасада да спират хора, чужденци, да си купуват билети, за да разглеждат нашата кооперация. Да питам, каква е тая дограма? Уплътнете нещата, Weiss Profil. Какво са парите за мен? На мен не стига тая награда. Един ден пред нашата фасада да спират хора, чужденци, да си купуват билети, за да разглеждат нашата кооперация. Да питам, каква е тая дограма? Уплътнете нещата, Weiss Profil. Weiss Profil.